това се случи с моя милост. Впрочем, за да съм точен, същинска случка нямаше в тоя час край морето. Всичко бе в покой, излъхван от тревите, от звездите и главно от 1 милиард щурчета, които с назъбени крачета, като стриончета, така трещяха, че сякаш тяха да разрушат, преди да стане ден, бунгалото, тъмнеещо зад мен. И тъй разкошно звездна бе нощта, че всекидневните неща, суетни, летни, мимолетни, със своите чудесно, царски, браво, в бягство се отдръпваха стремглаво. И бягаше не само суетата, а с бързина за мен непозната, познатите ми зависти, омрази, дребнавости, лъжи, фалшиви фрази се стапяха, изчезваха далеч. И към щурчетата с такава реч обърнах се: приятелчета мили, стържете все така, с всички сили. Пълнете ни ушите, дано позаглушите завинаги, не само за минути, в нас чувствата на атоми надути, да тъй да станем мъдри и дори, макар че ще е трудно, по-добри. Говорих тъй на смях, но не на тях, и чувствах се голям под свода гъст, а бяхме уж нищожество, уж атоми. И всичко беше мир около връст, и красотата изпълваше душата ми.